Ние, господин Румен Димитров, кандидат за кмет на Велико Търново, издигнат от гражданско движение Нашият град. Господин Димитров, предлагам сега да отклоним посоката на разговора ни в една друга посока – Велико Търново и конкретните проблеми тук. Как виждате основните проблеми на града и как могат да бъдат решените? Интересен въпрос. Интересен до толкова, доколкото аз 4 години съм се занимавал единствено и само с проблемите. Единствено и само с проблемите относно касаещи търновци и проблемите касаещи администрацията, администрирането на този град и на тази община. Проблемите на Велико Търново са страшно много. Но аз в началото засегнах един много важен проблем. Липсва отношението. Липсва сърдечността, с която който и да е управител или управник или администратор трябва да се отнася към ангажиментите и отговорностите си. Управлението на община Велико Търново би могло и трябва да се оптимизира, като започнем с ценностната си система. Когато ние демонстрираме ценностната си система, в това число качество, морал, отговорност, прецизност, експертност, професионализъм, всичко, за което се сетите, няма как нещата да не се наслагват едно след друго, да бъдат позитивни, да бъдат положителни. Няма как да не бъдат забелязани. Ако говорим за проблемите в тяхната им същност, в тяхната им детайли, един по един, няма да не стигне най-малко месеци, за да може да ги изброяваме. Затова аз мисля, че знам какво му липсва на този град. И най-важното, аз знам как да го реша. Назад във времето показах и доказах, че аз използвам нетрадиционни методи, за да може да стигна до крайния резултат, който задължително трябва да е винаги положителен. Подредете приоритетите за Велико Търново от гледна точка на неговото развитие, на повишаване на качеството на живот на гражданите. Сложен въпрос и интересен въпрос. Повишаване на качеството на великотърновци зависи единствено и само от тяхното отношение. Тяхното отношение на 23-ти. Какъв вид, какъв стил управление предпочитат. В тази връзка аз ще маркирам много малко акценти от това, което съществува в нашата програма. Първите неща, които трябва да се направят, за да може да имаме база за размисъл, база за развитие и разгръщане на каквито и да инициативи. Ние трябва да оптимизираме нерационалното разходване на парите на великотърновци. Но преди да говорим за разходването, за разходите, в програмата ние сме включили много добри, много стойностни предложения относно увеличаване на приходната страна на община Велико Търново. Няма как да говорим за каквото и да е управление, няма как да говорим за каквото и да е администриране, повишаване на качеството ни на живот, без да направим оптималното, да създадем условия в община Велико Търново да постъпват колкото се може повече финансови средства. В този ред на мисли аз веднага заявявам, че ние сме помислили почти върху всички детайли относно данъчната политика, относно администрацията, относно администрирането, относно фирмите. Всичко това, което би могло да донесе в плюс дори една стотинка в община Велико Търново. Ние сме акцентували до всяка една подробност. В тази посока, мисля, че великотърновци няма как да ни усетят. Няма как да ни усетят, защото оптимизирането на разходите и даване на възможност за разгръщане на първостепенни приоритети. Великотърновци ще видят и ще разберат, че наистина тяхното житие ще започне да се повишава. В тази връзка, може би чакате да говоря за инфраструктура, чакате да говоря за кучета, чакате да говоря... Това са елементарните неща. С това казах, аз знам какво липсва в общината и знам как да го направя. Пак заявявам, това са най-лесните неща. Най-трудните неща са наистина да направим така, че да се създаде добра работна среда за бизнеса, за икономиката, добра житейска среда за всички жители, които са в цялата община, не само в града,
или не само в определени квартали, както беше до сега. Ние сме подсказали, че имаме правилната визия, защото всичко това, което сме защитавали към настоящия момент, не е съборено, не е оспорено и преди всичко е толерирано от гражданите. Затова казвам, че имаме правилната философия. Какво и как трябва да направим, за да повишим качеството на нашия живот. И друг път сме разговаряли за вашата позиция относно участието във властта на гражданските формати. Доколко гражданите всъщност могат да участват в управлението на града? Гражданите от 2007 година участват в управлението на града. Гражданите, ако преценят, че пътя, по който ние сме тръгнали, аз съм го заявявал на всички срещи, излизайки на 23-ти, няма да гласуват за мен. Няма да гласуват за нашия град. Те ще гласуват за себе си. Защото ние сме единствените, които им даваме наистина възможност да продължим това, което сме започнали от 2007 година, заедно с тях, партнирайки с тях, работейки с тяхните приоритети, които те ни възлагат. Да работим за повишаване на качеството на живот в община Велико Търново. Гражданите са тези, които доказаха своята политическа отговорност, тежестта на своите прагматични решения да управляват община Велико Търново. Да, имаше и акценти в знак на несъгласие, няма да се връщам на тях и не искам дори да си помисляме за тях. Затова влизаме в битката да дадем възможност на гражданските формати, на гражданствеността да участваме заедно в един екип, в един отбор в управлението на Велико Търново, защото аз имам сериозни основателни претенции да заявявам пред всички, че аз съм човек от народа и за народа. Човек, който знае всичко за народа. Човек, който знае потребностите, нуждите, ангажиментите, всичко, което е необходимо да знае един управител на общината. Няма как да не ви попитам за вашето мнение за купуването и продаването на гласове. Според вас този проблем ще бъде ли на дневен ред в изборния ден тук в Велико Търново? Мислех да не го коментирам въпроса, но с какво право тези, които в момента му определят като фаворити, тълкуват и защитават идеите и версиите си, те са правилните избраници и те са конкурентите, вероятно на политическите, големите политически партии. Да, всички виждаме с какви ресурси разполагаме, всички виждаме с какви концерти защитават и полират общественото мнение, за да могат да размият същността на нашата работа. Да, това е безспорен факт. Това е в момента ежедневие. И аз не знам защо съответните институции, виждайки, знаейки, не можем да кажем, че то не е пред нас. Напротив, влезте в който и да е квартал, отидете в който и да е село. Чуйте хората какво говорят. И точно заради това, на база именно на тази кампания, тези, които в момента се фаворитизират като хора, които ще стигнат едва ли не до балотажа, хора, които едва ли не според тези социологически проучвания са избраниците на народа. Това е купуването на гласовете и обществената, интелектуалната манипулация, за която аз ви говоря. Това е нещо, в което нашия град не е участвал и няма да участва. Ние няма да бъдем от хората, които ще искаме да си купиме уважението на великотърновци и след това да бъдат предадени всички великотърновци. Като времето ни напредна, обобщено с няколко изречения, защо великотърновци в изборния ден да пуснат вашата бюлетина? Умолявам великотърновци да елиминират емоциите, да дадат воля на разума, да гласуват за себе си и ако наистина са усетили нашето присъствие в тези години назад, нека да гласуват с бюлетина 44, за да може наистина да докажем, че гражданските формати можем да бъдем конкурентни на политическите партии, когато говорим за местен вод. Всъщността, това е идеята. Сами да бъдем стопани на нашата собственост, сами да управляваме нашите пари, а не някой отвънка, извън Великотърновска община или от която и да е политическа централа, да ни разпорежда какво, как и на кого трябва да дадем.
Аз ви благодаря, че бяхте гост в нашето студио и ви пожелавам успех в битката. Благодаря ви. Благодаря ви отново. С това нашият утрешен блок завърши. Благодарим ви, че бяхте с нас. Останете с програмата на телевизия Видеосат. Хубав и успешен ден!